Над 620 са децата от Врачанско, които се нуждаят от помощ за предстоящия 15 септември. Традиционната вече инициатива на Сдружение Бъди добър, прави добро има за цел да подпомогне техните семейства, като ги снабди с нови ранички, пособия и учебни помагала за началото на учебната година. През изминалите два дарителски сезона на кампанията бяха подпомогнати над 500 ученици от малките населени места в региона. Тази година обаче, заради икономическата обстановка в страната, дарителите са малко, споделя Майя Методиева. Тази година върви една идея, по-слабичко самата инициатива. До момента сме събрали около 150 раници, които вече са разпределени за селата Габаре, Бутан и Малорад. Много от семействата на децата в тези населени места живеят на прага на бедността и имат нужда не само от учебни помагала, а и от нови дрехи и обувки. Има доста семейства, които няма тази възможност да закупят абсолютно всичко необходимо за първи учебен ден. И така, когато ги посетим и раздадем нещата, които искам да вметна, че са наистина, може да са малко като бройка, но са наистина много качествени и много хубави. Всяка една раница, която до момента сме получили, е така на доста голяма стойност. Нещо, което ще остане във времето за децата, което ще могат да го използват и до година, а пък до година вече, живот и здраве, ще имаме възможност да подпомогнем и други деца. Майя е наясно, че положението в страната и растящите цени са пречка за много от дарителите. Да, това не е най-силният сезон. Хората така нямат тази възможност да даряват. Затова съм изключително благодарна на всички, които до момента са го направили. Защото в тези трудни времена да отделиш каквито и да е средства от бюджета си е наистина така достойно за уважение. Въпреки трудностите, инициативата се радва и на много редовни дарители, физически лица и фирми, които подпомагат всяка кампания на сдружението. Просто вече сме спечелили тяхното доверие, доказали сме им, че нещата наистина отиват по предназначение и наистина са в помощ на нуждаещите се и те ни подкрепят всяка година. Желащите да се включат в благородната кауза могат да го направят до 30 септември. Повече информация за кампанията е публикувана на Facebook страницата на сдружението Бъди добър, прави добро.